Уважаеми зрители, връщаме се отново в студиото. При нас е вече следващият ни събеседник, именно господин Георги Миланов. Здравейте. Здравейте. Кандидат за кмет на район Красна Поляна от местна коалиция БСП за България, Левицата, Атака. Издигнат сте на тези избори, за да решавате доста сериозните и натрупани проблеми в район Красна Поляна. Кой за вас е най-основният и как бихте го определил? Този на първо място, ако има такъв? На първо място, като основен проблем, аз бих определил липсата на комуникация между районната администрация и обществеността. На времето, по инициатива на гражданите, беше създаден тъй наречен обществен съвет. Той функционира известно време, после спря кмета по незнайни причини, преустанови събирането на този обществен съвет. Стигнаме до извода, че няма нужда от обществен съвет. Вече е наясно с обществото. Аз съм на друго мнение. Аз смятам, че едно прозрачно управление, когато искаш да имаш, то е свързано с това да стигаш до хората и хората да казват какви са техните проблеми. Може би самото структуриране на обществения съвет е било грешно заложено, затова аз имам по-друга визия как би изглеждала една такава структура, която би взела неизменно участие в управлението на района. Как трябва да изглежда един такъв обществен съвет? Един такъв обществен съвет би трябвало да е целеви. Той трябва да знае защо е създаден. Една от неговите функции биха могли да бъдат, тъй като нашия район е застаряващ, с не хубав облик, така да го кажем, известен е повече с ромските си граждани, отколкото с самия си квартал, който някога е бил за пример. Това значи, че ние, този обществен съвет може да привлечаме в него да бъдат членове както на сградите, които са в режим на етажна собственост, така и дом съветите на тези сгради, домоуправителите. Да. Самите те биха могли да участват активно в работата на съвета, като ние бихме могли да им предоставяме възможности и програми, по които могат да се финансират техните сгради, които те управляват, жилищните сгради и блоковете, които са в режим на етажна собственост, да им помагаме за сформиране на тъй наречените дружества, които да могат да кандидатстват през европейските фондове и национални фондове за финансиране, за да може да се санират сградите и да получим един прекрасен облик. Същото нещо би могло да става и с междублоковите пространства. Към дадения момент единствено районната администрация знае кой парк, коя градинка, кой тротуар, как ще се ремонтира. А когато един обществен съвет го имаш на масата, той би ти показал кои са наболелите точки на дадения район или на дадения квартал, защото в район Красна Поляна влизат 6 квартала. Бихме знали точно къде трябва да се отделят средства и къде трябва да се ремонтира, за да бъдем в услуга наистина на граждани. Може ли един такъв обществен съвет да бъде и, как да кажа, една преграда пред корупцията, що се отнася до презастрояването, до странното строителство? Имам предвид издаването на разрешителни на нелепи места за изграждане на блокове, кооперации, всякакви такива въобще. За определени райони на София може би би било това приложимо. В нашия район Красна Поляна ние страдаме от липса на инвестиции. Така. Нашия район е слабо икономически развит и затова един такъв обществен съвет по-скоро би помагал на хората да казваме в коя част бихме искали да се развиваме. А не е ли това проблема? Кой реши да има райони в София, които да бъдат с един темп на развитие и райони, които да нямат такъв темп на развитие? Точно това е големия проблем. Решенията се взимат от столична община, в частност от столичния кмет и, разбира се, бюджетирането, което става под влияние на столичния общински съвет. А има ли правото кмета да прави категоризация на хората? Една категория хора, втора категория хора? Би трябвало да няма право, но ние виждаме, че това се случва. Липсата на икономически предпоставки за развитие на нашия район Красна Поляна, може би се решил с това, ако успеем да се пребориме ние като група местна коалиция, заедно с нашия кандидат за кмет на София Ваня Григорова, да успеем да се пребориме за децентрализация на бюджета. Не казвам целият бюджет да се разпределя по 24 района, а една част от тях. В момента бюджета на София е 2 милиарда и 400 милиона. 1% или 2% ще бъдат между 20 и 40 милиона. Ако остават от местните данъци и такси и от данък сгради и данък за автомобилите. Според разпределението, според различната събираемост, разбира се, на дадения район. С 1% са 20 милиона. Между 1 и 2% ако остават, с тези пари и обществения съвет и прозрачно управление на средствата, на проектите, ние бихме могли да се развиваме чудесно.
бихме могли да си я направиме. Защо не една нова алея на търговията и занаятите? Имаме достатъчно места, в които може да развиваме прекрасни спортни зали да се направят. Не само зали, може да се направят панаирни зали, които да се отдават под наем, пак да генерират приход за районната администрация. Буквално преди да започне нашият разговор тук и пред зрителите, си говорихме и тук в студиото коментирахте един доста наболял проблем също в Красна Поляна. Става дума за трасето на релсите, мисля, че е до булевард Вардар, ли казахте по-рано. Точно така. Може ли да разясните малко повече този казус? Този казус е, как да кажа, голяма загадка за нас, хората, които се занимаваме с обществена дейност. Булевард Вардар се нуждае от разширение. На него се случват страшно много задръствания ежедневно. При него минават едни влакови линии, които са отивали някога за един завод, който типично по-нашески ние унищожихме Балканкар. Линиите вече не функционират и мисля, че... Огромна структура само. Да, огромна структура, която се захранваше с тези влакови линии. Сега тези линии не функционират от десетилетия. Но има един закон, тези линии са собственост на НКЖИ. НКЖИ са помолени от Столична община, в частност от районната администрация на Красна Поляна, да премахнат линиите си, съответно, за да може да се разшири булеварда, за който има изграден проект, знае се как би изглеждал и ще се обличи трафика за квартал. НКЖИ, разбира се, отказва, което за мен е голямата мистерия. А предвижда ли си някаква инвестиция в района? Защото в крайна сметка тези трасета, дали за бившите ни огромни предприятия, които имаха огромно значение за нас, или пък за градската железница, която още 90-та година занулена и унищожена като проект? Инвестиции са предвидени в частта да се направи да се разшири булевард. Не, има предвид самите хора от транспорта, да кажем. Те може би имат някакво виждане, инвестират нещо в, ще направят жива тази... това трасе или пък... Не, няма идея за това трасе да се съживява. Те линиите минаваха през така известния, за жало специално известен стадион Септември, но откакто Столична община върна стадиона на Министерство на спорта, веднага Министерство на спорта много бързо се погрижи линиите да бъдат премахнати от територията на стадиона. Тоест тези линии нямат, вече са, частично са премахнати. Интересно. Тоест, линиите, чието принципал е Министерство на транспорта, на едното място са махнати, те са принципал на Министерство на транспорта и на тези линии, за които говорим до Вардар. Които бяха в... Тях обаче не ги махат. Те стоят. Там интересното е, че има, както се казва, всички, цялата железопътна инфраструктура на държавата е от национално значение. Разбира се. И има един сервитут, който ги пази от тези линии и те не могат да бъдат на територията на този сервитут, не може да поникне храст, както се казва. Интересното е, че линиите не функционират. Е, на територията на сервитута са изградени павилиони, магазини, пазар, цяло... А, ето има инвестиция за това. Да, има. Те са ги направили. Но те дават терените под наем, самите хора, които наемат терените, си изграждат павилионите. Павилионите са от шарен тип, няма един с един еднакъв, но приходите, които се генерират от наеми, са огромни. Може би това е икономически интерес на НКЖ, не иска да си премахнат павилионите и се водят едни безмислени дела. Най-интересното в цялата случка е, че тези дела се водят... Министерство на спорта и Столична община. Не, Министерство на транспорта. Транспорта, извинете. Да. То буквално е спортно това занимание. Министерство на транспорта, т.е. защото през годините имаха така засечка, чисто политическа, имам предвид. Абсолютно, това е най-интересното. Кмет на София от ГЕРБ. Да. Мнозинство на общински съветници от ГЕРБ, районен кмет от ГЕРБ, министър-председател от ГЕРБ, министър на транспорт от ГЕРБ и не могат да вземат решение как да постъпим и как да си разшириме ние булеварда, как ние да си го облегчим. Не мога да кажа, че районната администрация не е взела мерки. Заведени са достатъчно дела, съдят се, непрекъснато НКЖИ и Министерство на транспорта по някакъв начин успяват да отклоняват и да бават тези дела. Но факт е, че процедура има. Не можем да кажем, че няма. Но факт е, че не е на политическа воля да се реши този проблем и да квартала да получи един нов булевард, който да облегчи трафик. Има сериозен казус в Министерство на транспорта, отново трябва да кажем, на спорта. И той казус е повече от един. Първо, да компенсира хората, на които е допуснал на своята територия. И второ, най-важно, да компенсира целият район заради това, че... Тук идва момента, в който ние можем, като район, имаме достатъчно терени,
които да се направят нова алея на търговията за наятите, ново модерно тържище, в което да се обединят всички тези хора, да се преместят там, да им се дадат по-хубави условия, по-добро качество на предлаганата услуга, както на местните търговци, така да се привлекат и селски търговци, които като пазарите, които организират пред Министерството на земеделието. О, да. И има варианти, когато търсиш начин, винаги ще намериш. Има варианти, върху които може да се работи и да се надгради съществуващата инфраструктура. И да сигурен, се върви в по-добро настроение. Ще се намерят, пък и не само, достатъчно хора, които имат нуждата да... Ние имаме някаква визия за изграждане на нова алея на търговията и на занаятите, която би била прекрасно съоръжение и би било голям принос за целия ни район. Да, а това е едно виждане сега идея, която предлагате. Да, ние сме го формулирали от доста време, седи качено като в нашата платформа, предизборна платформа, може хората да се запознаят подробно как го виждаме и къде би могло да се изгради. Също така бихме могли да изградим и тези, които споменах преди малко, панаирни зали, заедно в които тези зали може да се ползват както от Столична община, така и от търговци, частни фирми, от местните дейци, читалища, от местните техникуми, които на територията на Красна Поляна имаме един страхотен техникум по хлебарство, който може там да показва своите, какво произвежда, своите кадри, на какъв етап от развитието са, да дойдат местни търговци, да търсят колаборация с тях. Терени имаме. Ние имаме липсата на инвестиции. Един от най-важните въпроси, а предполагам някак пряко и косвено свързан и с инвестициите, сигурността. Подобряването на сигурността в район Красна Поляна, доста болезнен въпрос, но той има много аспекти. Ако започнем от осветлението и свършим с местни характеристики. Местните характеристики ще започна отзад напред, от местните характеристики. Местните характеристики са това, че района ни е известен повече като ромски район. Имаме си факултета, имаме си виетнамски общежити, имаме си тетърли, които са на прекрасно место, едва ли не в центъра на София. Леко по леко те се изместват, тъй като те са на много, много централно место. Там се получават инвеститори, непрекъснато ромите си дават къщите в замяна на да се построи кооперация и да бъдат компенсирани. Там леко по леко този процес вече навлиза и се премахват къщите. Що се отнася до виетнамските общежития? Кмета в предишния мандат успя да премахне 6 сгради. Факт. Не успорим. Успя да премести жителите на тези 6 сгради, на тези 6 блока, които са преместени, да ги осигури, да им намери къде да ги премести. Останаха още 6. Това са приблизително 300 семейства. Тези 300 семейства, все пак, колкото и да ни е голям района, е непосилно да осигуриш за един път 300 и за още 300 да осигуриш жилище, къде да ги премежда да събориш тези сгради. И то при положение, че чакащите за общинско жилище в София са според мен десетки хиляди без един статистика. Така, в тези виетнамски общежития са настанени са заповед социално слаби хора от всичките 24 района на София. Когато започнаха нашите протести и нашите проблеми с тях, нито един от останалите 23 кметове на София не пожела да се изтегли социално слабите и да ги настани при тях. Те все още са при нас. Тук пак се получава въпрос. Кмет на София, кмет на район Красна Поляна от ГЕРБ и нито един от останалите техни кметове на ГЕРБ не искаха да помогнат на нашия район да си вземат социално слабите, които са настанени в тези виетнамски общежития, за да може кмета да ги досъбори и наистина района ни да получи един нов облик. Защото това е един 50 декаров терен в идеална близост до булевард, който в момента му се прави ПУП. На тези 50 декара може да се изгради каквото 50 декара в центъра на София са си 50 декара. Не, това въобще там, извън всякакъв коментар. Те са в близост до, така да не правим реклама, но район Красна Поляна има 3 прекрасни болници за женско здраве. И много известни болници, които всички ходят да? И за репродуктивно, за женско здраве, за половин София бих казал, че даже е родена в първа АГА болница. Защо в момента се търси терен за детска болница? И това е верно, че това е национален проблем. Ние не можем да се месим, но ние като районни кметове и районна администрация можем да предложим, да кажем, хей хора, ето тук има един прекрасен терен. Имаме 3 болници за женско здраве, защо не направим и детска болница на нашата територия?
на 50 декара, може да се направи социален център, може да се направят детски градини, може да се направят хипермаркети. Това са все инвестиции, които могат да влязат и да работи. Mm-hmm. Квартала да тръгне да се развива. Но пак стигаме до проблема. Проблема за сигурността пак е национален. Пак стигаме до там. Що се отнася до уличното осветление, бих казал, че осветлението се поддържа добре. Няма особени оплаквания, но да, то както на всяко нещо е крайно недостатъчно. Винаги може и по-добро. То няма оплаквания, защото просто сме очудени, че виждаме и лампа, нали? Да, винаги може и по-добро, но за да стигнем до по-добро, пак стигаме до бюджет. Кой плаща? Този, който плаща, както българската поговорка, който плаща, поръчва музиката. Плаща Столична община. Не плаща районната администрация. Районната администрация или районния кмет пуска един доклад. Имам нужда от еди какво си до Столична община. Столична община го разглежда на Общински съвет. Я отпуснат пари, я не. Или го слагат в плана за следващата година. До следващата година те проблемите са натрупали. А ако има децентрализация на бюджета и ние успеем с 1-2% да отклоним от бюджета на София, да го отклоним към районните кметове, те биха могли сами да се справят с такива проблеми под натиска на Обществения съвет. И тази година ще се направят тротуари и улици, до година ще се направят уличното осветление, след третата година ще се направи паркови градинки и спортни съоръжения за децата. Едно по едно ще вървим, което ще почне да изгради. А сега пускат се ни доклади и се чака някой да реши и той да плати. Да направи обществената поръчка, да дойдат. Всъщност това може да отнема месеци, години и... Въобще... Самия факт, че се бориме за разширението на един булевард с години, да. Това е показателно. Е, това показва липсата на визия на тези, които управляват. А не може да... Не, по-скоро... Да. Няма визия. Ако имаха визия, нямаше да има такъв проблем. Щяха да предложат решение. Не предлагат обаче. Сигурен съм, че има и доста други проблеми, обаче, по които не предлагат решение. И то касаещи пряко район Красна Поляна. Освен, разбира се, въпросите на транспорта, може би там има някои движения във времето, но кажете вие, свързаността и въобще нивото на транспорта в Красна Поляна и по отношение на свързаността с цялата останала част на София. Район Красна Поляна бих казал, че така е от облагодетелстваните квартали. Да, нашите граници са между три големи булеварда, от които са добре свързани, минават и трамваи, и рейсове, спирка на метрото имаме, Вардър минава през нас. Общо взето от към комуникация сме добре. Проблемът е, че една част от този транспорт... Комуникацията е ясна, тя е много добра, но аз познавам хора, които возейки се в трамвая, ще стигне до там, да. Да, проблемът ни е, както казахме ние, ромското общество. Един трамвай и един от масовите рейсове, които минават през София, и то през центъра на София, колелото му е точно под ромските квартали. Mm-hmm. Доста се ползват от ромите. Там, разбира се, и хигиената е лоша, и поддръжката е лоша. Но просто защото самите пътници са лоши. Ако ние възпитаме тях да се държат коректно и да пазат, ние като общество им го наложим, те ще спазат. Аз казвам, че този проблем действително е национален, защото той не е характерен за Красна Поляна. Насякъде, той е насякъде е така. Тоест, тук ние трябва да работим вече като общество, като общност, да ги приобщаваме, да ги адаптираме, да... Вече ние трябва да работим с тях. Тук въпросът ми вече се разделя на две. Вие като районен кмет, тъй като знаете, все пак общината, районен кмет има право да издава заповеди, с които МВР да се съобразява. Бихте ли работили в тази посока? Първо в посока на това държавата да се ангажира по-сериозно и то с конкретни политики, а не общи приказки, десетилетия на включвания и всякакви други пожелания, кампании, подплатени с много пари и нищо повече. И от друга страна, разбира се, и чрез полицията и органите, които съхраняват закона и са длъжни това да правят. Но все пак някакъв двоен подход, защото този проблем няма да се реши само с едното или само с другото, само с сила или само с пари. Това са невъзможни концепции. Абсолютно сте прав. Този проблем е национален. Значи ние трябва да изградим стратегия, по която искаме тези хора да ги приобщаваме като общност и да почнем да работим с тях. Не може всичко лошо да го преписваме на тях и всичко мръсно да бъдете олицетворявани с тях. Ние, като кмет, аз бих работил много с тях, защото те са наша
Те са ни даденост, те са част от нашия ландшафт, така да го кажем. Ние не можем без тях и те не могат без нас. Едните без другите, ние вече сме като свързани. Но за да стане това нещо, факт аз да издам някаква заповед, по-скоро не виждам как аз бих могъл като районен кмет да ги принуда да правят дадено нещо, ако не е национална политика. Заповедите на кмета имам преди, че МВР е дължна да ги изпълнява. МВР не мога да кажа, не съм бил в позицията на кмет, за да мога да знам точно какви правомощия бих могъл да имам върху МВР, но работата е по-скоро с хората. Ние като общност трябва да им покажем на тях, че ги приемаме, че ги искаме да бъдат част от нашата общност, да работиме с тях. Защото виждаме, непрекъснато има недостиг на работна ръка. Аз самия се занимавам с частен бизнес и искам да ви кажа, че е ужасно трудно да се намерят вече работници. Mm-hmm. Ако искате, на ниско квалифицирано до строго дефинирани професии. Трудно е да се намерят хора, които да работят. Ами споменахте техникум, на който се намира на територията на Красна Поляна. Ако имаше повече техникуми на територията на страната, изобщо като цяло, може би ще това вече пак е национална начин. Политика е, и да. Трябва да се обърне към Министерството и тяхната програма за образование на младите. Но техникумите, нашите техникуми, в смисъл нашия техникум е много хубав. Ако отворите неговия сайт, може да видите едни от най-големите фирми в България, които се занимават с хранително-вкусова промишленост, са негови спонсори, непрекъснато дават, даряват средства за техникума, непрекъснато да взимат кадри от там, които да работят при тях, но децата ще стажуват при едни от най-големите фирми в България, което дава една стъпка по-високо за развитие на тези деца. Безспорно е така. Аз за това подчертах, че може би ако имахме повече техникуми, разбира се, в различните нужди и спецификации, които сега бъдещето предполага, щяха да са ни доста, доста полезни към този момент. Национална политика обаче. Сигурно след 2 месеца ще говорим за нея. Да. Но сега сме още на темата за местните избори. Някак, не знам, може би заради всички събития, които се случват, световни, национални, се отклонява част от вниманието. Но въпросът за това дали утре ще имаме паркоместа или по-нормална градска среда, за мен си остава точно толкова важен. Безспорен е факт. Но тук ще се върна десетилетия назад, когато София и тези райони, тези квартали, самите райони и вътре кварталите в районите, са били планирани за едни жители и смятано за автомобила. Тогава е бил лукс, чакал си 20 години за Жигула и знаеш, че втората Жигула трябва да чакаш още 20 години. За съжаление, демокрацията, даже за хубаво не мога, за съжаление, когато дойде демокрацията, този пазар се отприщи на автомобилите. За паркоместа. Почти цялата втора и трета ръка на Европа се изсипа при нас. Така. Това вече е въпрос на икономически възможности на нас. Ако бяхме една Швейцария, щяхме да караме, нашия автопарк ще бъде до 3 години. Тъй като сме най-бедната държава в Европа, караме по-стари автомобили. Факт. Но имаме по няколко. Което е интересното. Караме скъпи, мощни автомобили, плащаме големи данъци за тях. Факт. Тогава този квартал или тези паркоместа пред даден блок, панелен, са били сметнати за толкова жители, за толкова автомобили. В момента автомобилите са повече. Откъде да дойдат паркоместата? Или трябва да вземеш от градинките, или да вземеш от детските площадки. Или просто да направиш така, че автомобилите не се паркират. Аз съм също така превърженик на идеята за да се направят общински паркинги. Да, добре, но общинския паркинг терена за него е на 1 километър от твоя блок. Ти би ли си оставил автомобил 1 километър от вас? Лятото хубаво. Стъмва се късно, хубаво време, една приятна разходка. Зимата 5:30 се стъмва, минусови температури, кой би ходил 1 километър? Чакате битка с преспи, кал и всякакви приключения? Това са основни въпроси. Не само да си правиме, да говориме приказки и да обясняваме как бихме направили. Значи това нещо би ли било функционално? След като го изградиш този общински паркинг, многоетажен и той събира стотици автомобили, като няма ползватели, как би се издържало едно такова съоръжение? Пак ще го дадем на концесия, ще го дадем под наем?
Ами то наистина зависи от, от преценката и от конкретното място. Има случаи, в които да, така е би събирал автомобили, независимо, защото характеристиката е друга. Така или иначе говорим за точки, в които влизат автомобили от други части, от други градове. Те биха могли имали логиката и интерес. Това е на входните точки, на входните за София, точки. Да. Но за, за вътре в кварталите, не, аз специално казвам, подкрепям. Да, нека да се изградат общински паркинги. Ами знаете ли, ние сега имаме доказателство, съществуват в кварталите, говоря само за, за кварталите, по, тези по-периферните, да кажем така, защото Красна Поляна не е от тях, но да кажем по-периферните, съществуват паркинги, частни паркинги, и те са си пълни, а са платени. Но са пред блоковете. Ми... А ние нямаме частни паркинги в, на района, на територията на Красна Поляна. Всичките общински терени, които бяха за паркинги, се върнаха без да се ползват от гражданите безплатно. Не, дам го като пример. А, според мен просто би имало ефект, но сте прав, че най-важното е да се направи преценка и анализ, за да не се окаже напразно цялото това усилие и да обезмислим една идея, която може и да е добра. А и те се фърлят пари за инвестиция. Да, да. Което после се установява, много, че проект, тази инвестиция, е... не, се установява се, като го пуснеш да функционира, установяваш, че няма търсен. Да, да, трябва да се избягва и да се внимава много внимателно. Тоест, общинския паркинг не може да бъде, да кажеш, или че за един квартал ще направиш един общински паркинг, при положение, че той ще е в единия край на квартала и един човек, който иска да си държи колата на този общински паркинг, а той е с голям обем за стотици автомобили, всъщност на тебе ти създава неудобство, за да го ползваш. Това ще бъде най-големия въпрос. Ако направим големи общински паркинги, как ще гарантираме сигурността на тях? Е, това за мен ще бъде един много, много голям въпрос, защото то на практика изглежда елементарно решението, обаче всички елементарни решения и за тези неща, за които си говорим, и някои от тях могат да бъдат решени чрез елементарни действия, ама не се случват. Не се случват, така е. Ние ще работим точно за това, за прозрачно управление, защото София е за всички в крайна сметка. А така ли е всъщност? Ми, за момента, това, което виждаме до този момент, май не е само за централните части, а ние искаме да покажем, че София е за всички. И ще работим за това. Възможно е. Абсолютно. Когато има и желание, има и начин. Разбира се, тук можем да поговорим за една от основните. Ще кажете, може би, че зависи от голямата столична община и сигурно е така. Даже съм съгласен, че е така, но жилищната политика. Тя е мираж. Много отдавна не съществува. Ние тук в нашото студио се опитваме да поставим акцент на нея, за да си припомним и ние, и всички други, че това е нещо, което зависи от общините. А и държавата отново. Групата е общински съветници от БСП в лицето на Иван Таков. От доста отдавна прокламира, че всички общински имоти, които се дават за жилищно строителство, трябва да бъдат дадени нещо обезщетени. Става а не да се продават чрез така. Агенции за приватизации, с заменки и така нататък. Каквато е практиката в момента? Точно така. Ако... Това е предито обаче под възмездие. Какво е останало? Ами, когато ти си частно лице и имаш имот, така? Като дойде някой да ти строи на имота, дойде инвеститор, той те обещетява с 1, 2, 3 апартамента. Така. Всички тия имоти, които се раздадаха за последните 12 години, ако от всеки един имот оставаха по 2, 3, 5 апартамента. Общинските имоти ста? Да, заговорим само за общинските имоти, да проследим сделките. Те са очевали. Ако бяха оставени, казвате... По 2-3... В момента един инвеститор там, според зависи от парцела, който е се дава, и там доколко е до 20-30% е обезщетението за собственика на имота. Mm-hmm. Да не е 20, да не е 30, да е 25, да е 20%. Да. Колко апартаменти ще да има столична община? И това Иван Таков го повтаря от доста време. Това ще да бъде един много сериозен механизъм за социална политика. Да, аз смятам, че това от тук нататък трябва да бъде прилагано и аз като бъда избран за кмет, точно така ще го прилагам. Заговорихте и за и се говори по-скоро именно и за други такива предложения, за повишаване на таксите при строителните разрешителни, но както казахте, това са въпроси, които не касаят Красна Поляна. Това са въпроси, да, смисъл ние към нас, аз не бих коментирал неща, които не съм влязал още в длъжност кмет, не съм запознат официално и не мога на конкретика да казвам аз как бих могъл да променя дадено нещо. Много бързо изтича времето в студиото, господин Миланов, но ми се иска в оставащите минути, какво е посланието, което вие бихте искал да отправите към жителите на Красна Поляна? Посланието, то е само единствено с
обществен съвет и с прозрачно управление можем да постигнем желаните резултати. Защото София е за всички. Да, остава само да го наистина да го докажем, защото като че ли доминиращото през последните 30 години дясно управление в столицата някак ни отдалечи от общината като институция. Защото не се чува гласът на общността. Ако чуваш гласът на общността, а не се затваряш в едни процедури, в едни обществени поръчки, в едни... Дори да кажем това, което те правят, обществено обсъждане на дадена процедура. Тя се прави тихо, мълком, пуска се, публикува се на едни страници там. Трудно откриваем, абсолютно непознати за обществото, да, страници. А ако ти дадеш гласност на това, което ще правиш, и се допиташ до хората, ей, вие как смятате? Дали да направим този тротуар или с тия пари да направим тази детска площадка? Или да оправим този паркинг? И когато се допиташ до тях, те като общност кажат, ние предпочитаме вместо този тротуар, не го ползваме толкова много, ама детската площадка, всички майки ходят там, естествено ще насочиш ресурса към детската площадка. И хората ще кажат, ето, районната администрация се влияе от нашето мнение, те ни слушат, работиме заедно. Да, управление от хората за хората. Точно така, защото София е за всички. Благодаря ви. Много ви благодаря за този разговор. Уважаеми зрители, така приключва и днешното ни издание. Именно имахте възможността да видите разговора с нашия последен за днешния ден събеседник, господин Георги Миланов. Той е кандидат за районен кмет на Красна Поляна от местна коалиция БСП за България, Атака Левицата. Благодаря ви за този разговор. И благодаря се надявам и съм уверен, че той е полезен за жителите на Красна Поляна, пък и въобще за столичани. Така се разделяме, уважаеми зрители. От името на целия екип, подготвил днешното предаване, ние ви желаем хубав и смислен ден.